А сега на къде? Този въпрос ще си зададат мнозина след изборите. Именно тогава ще започне така наречената голяма парламентарна рулетка. С този термин наричаме част от процедурата по съставяне на правителство. По Конституция един месец след избирането на новото Народно събрание, президента трябва да го свика на първо заседание. Ако не го направи, една пета от депутатите могат. Заклех се. Това първо заседание се председателства от най-възрастния депутат. На това заседание се избират председател на парламента, заместниците му и се формират парламентарните групи. И тук следва най-интересната част, в която основна роля имат Народното събрание и президента. Президента връчва мандат за съставяне на правителство първо на кандидат за министър-председател, издигнат от най-голямата парламентарна група. Това обикновено е групата на партията, спечелила най-много гласове на изборите. Ако партията няма достатъчно депутати, може да влезе в коалиция с други парламентарни групи и заедно да издигнат кандидат за министър-председател. Кандидата има 7 дни, за да предложи структура и състав на новото правителство и ако успее в едноседмичния срок, президента предлага на Народното събрание да гласува кабинета. И тук ролята на държавния глава приключва и започва същинската част. Народното събрание се събира и гласува едновременно три неща. Първо, избира издигнатия за министър-председател. Второ, гласува структурата на Министерския съвет, т.е. колко и какви министерства да има. И трето, персоналния му състав, т.е. кои да бъдат министрите. Премиера и министрите се заклеват и от този момент имаме избрано правителство. Ако най-голямата парламентарна група и кандидата и за премиер не могат да съставят правителство в 7-дневен срок, то президента трябва да връчи мандат на втората по големина парламентарна група. Ако и тя не се справи в срок от 7 дни, то държавният глава връчва трети мандат на парламентарна група по негов избор. В случай, че и тя не успее, президента назначава служебно правителство, разпуска Народното събрание и определя дата за произвеждане на нови избори до 2 месеца. Така голямата парламентарна рулетка се е завъртяла до край.